Това момиче зад мен прекарва 24 години в мазе без слънчева светлина. Това момиче зад мен, когато едва на 18 години нейният баща я заключва в мазето. Сега ще се питате защо? Може би на всички не е ясно, че очевидно говорим за някой голям психопат, за едно голямо чудовище. Откакто това момиче на 11 години е нон-стоп изнасилван от своя баща, имала е доста опити да се измъкне от тази желязна хватка, като се опитвала просто да избяга, но винаги неуспешно, винаги полицията я намира и така тя е нещо като робиня на баща й. За всички тези злодеяния нейната майка и другите 6 брати и сестри изобщо не подозират. Когато той я изнасилвал, ходил някъде другаде, взимал я със себе си и така общо взето, за да не виждат останалите. Тя обаче нямала право от своя страна да казва на никой това, защото след това следвали още по-лоши наказания. От една страна, може би, виждайки баща й, че тя просто пораства, че вече започва да се интересува от барове, от дискотеки, от момчета, от живота общо взето, някак си той се оплашил и решава, че тя винаги трябва да е малкото му момиченце, винаги трябва да си играе с играчки и винаги трябва да е вкъщи, когато той пожелае. Затова и решава да я затвори в тяхното мазе на къщата. На къщата, която отгоре обитават братята и сестрите и майка й, следователно и баща й. Като цял един ден той я моли да пренесат една врата до мазето, тъй като е много тежка, след това да я монтират долу и така общо взето. Разбира се, момичето се съгласява без никакви проблеми, отиват в мазето, но това, което не осъзнава е, че вратата, която монтира, ще е вратата, която ще я държи цял живот в това мазе. Баща й се е подготвил още откакто тя е била на 11 за този ден, в който ще я заключи. Тъй като цялото мазе е било прокопано с тунели, в които той я е вкарвал, за да я изнасилва, имало е тунели, в които я е оставил просто и така завързан с каишка на врата, като куче, имайки предвид, че тя не може да яде, не може да се движи, нищо не може да прави по този начин. Единственото време, в което тя е била пусната, е когато е ходила до тоалетна и е ядяла. През цялото друго време е била с вързани ръце и крака. Сега ще ме попитате какво се случва с майката и с сестрите и братята, те как така не се очудват, как не я търсят. Ами поне според информацията, която е известна, тъй като момичето е имало няколко опити да избяга, се казва, че това е повторен опит, един вид за нейното бягство, след което, след тестиране на полицията, след като не успява да я намерят, не успява да намерят никакви отпечатъци следи, просто я обявяват за изчезнала, един вид едно тя е изчезнала. Майката един ден абсолютно се предава и просто спира да я търси. През всички тези 24 години, в които момичето е в този затвор, нейният баща е изнасилвал многократно и затова тя ражда 7 деца, на които не знам дали е казала тата или бата или дядо. Още по-страшното е, че баща й е направил бележка, написала такава, в която е казал на майката, че ако я потърсят още веднъж, тя окончателно ще избяга завинаги.